Нека видим как тази закуска ще се отрази на моята кръвна захар. Както знаете, в тази поредица има монитор, който съм си поставил, който измерва моята кръвна захар и тествам различни храни. Днес съм си направил една стандартна закуска, много добре балансирана, 4 яйца, 100 грама чери домати, 2 филийки пълнозърнен с препечен хляб, който е 80 грама и 50 грама маслини. Тоест имаме протеин, имаме въглехидрат с фибри, имаме и полезни мазнини. Сега ще закуся с тази закуска и ще се върна след това, за да ви кажа какви са резултати. Резултатите, които ще видите, са за човек без инсулинова резистентност и диабет. На екрана показвам началната точка и кръвната ми захар на гладно. Виждаме съвсем умерено покачване без срив след това. Показвам ви дори кръвната захар няколко часа след закуската, която продължава да стои стабилно и регулирана, а аз се чувствах доста добре и не изпитвах глад в рамките на над 4 часа след храненето. Причината е проста. Протеинът и мазнините от яйцата забавят усвояването на въглехидратите, а фибрите от хляба, доматите и маслините допълнително изглаждат кривата. Не забравяйте, че гледаме формата на кривата, стабилността и най-вече това как се чувстваме след храненето. Точно така трябва да изглежда и една добра закуска. Ако видеото е било полезно, не забравяй да го харесаш.